Сигналът се отбелязва, че на пазара на електрическа енергия, осъществяван на българската независима енергийна борса на платформата Ден напред, средната цена за 1 мегаватт часа базова мощност за 3 юли 2019 година е била 195 лева и 40 стотинки, най-скъпата в цяла Европа, като по часове достига дори до 270 лева за мегаватт час. Нещо повече, тази цена е над двойно по-висока от средната за Европейския съюз, над 3 пъти по-висока от цената за електроенергията в Германия, Франция, Австрия и Швейцария и с 84% над цената на предният ден. Според авторите на сигнала, налице е бездействие и неупражняване на задължения от лица с управителни функции в ТЕЦ Марица Изток 2 ЕАД и Българският енергиен холдинг, което се отразява като ключово значим ценообразуващ елемент на пазара на електроенергия. Това пряко се отразява на конкурентоспособността на българската индустрия, която се конкурира с пазари от 2 до 3 пъти по-евтин ток, както и върху цените на всички стоки и услуги до крайните потребители. Така за пореден път българските граждани и българския бизнес ще платят за безотговорността и безстопанственото управление, което се е наложило като практика в българските държавни дружества, включително в енергетиката. В тази връзка работодателските организации настояват главният прокурор да разпореди обстоятелствена проверка за установяване на фактите по случая и при преценка за достатъчно данни за извършени престъпления, да разпореди образуване на съответните досъдебни производства.